Здравейте отново с втората част от отговора на вашите въпроси, новата рубрика в нашия сайт. Въпроси, които продължавам да коментирам в посока използването на изгорелите газове, картите за управление на двигателите Renault, и този път с представянето на Williams. За този тим ме пита Радостин Георгиев, който очевидно се надява на едно възраждане на легендарния тим на Франк Уилямс и след миналогодишната победа на Пастор Малдонадо, мисля, че тези, които обичат този тим, са наистина обнадеждени от позитивното развитие във всеки един аспект на Уилямс през последните месеци. От това, което видях в Барселона, бях на среща и с Майк Кахлан, с техния конструктор, мисля, че би могла да бъде направена дори още една стъпка напред. Действително, да, забраната за използване на новите карти за управление на двигателите няма да бъде позитивна новина и за тима на Уилямс, но при всички случаи колата е стъпка напред. Тима беше единствения, който не представи новата си кола в края на януари, началото на февруари, но участва с нея в Херес. Но Майк Кахлан беше много категоричен в защитата на този подход към първенството, като каза, че на Херес, поради характер на пистата, практически никой никога не може да изпита в пълна степен качествата на новия си автомобил. По-скоро се проверяват системи, проверяват се някои базови характеристики на елементите на колата и чак след това всичко започва отново в Барселона. Тези неща са били направени и с един хибриден автомобил при екипа на Уилямс и в тима са много доволни от това, което постигнаха като скорост в рамките на тестовете в Барселона. Действително и в така кратките появявания на пистата и на Пастор Малдонадо и на Валтери Ботас, който пък според мен ще откритието на сезона много талантлив млад финландски пилот е Валтери. Демонстрираха добра скорост в къси серии от обиколки. Все още им липсваше доброто темпо в продължителни групи от турове, нещо за което Валтери Ботас говори много откровено, много честно. Отбеляза след предпоследния си ден във втората седмица от тестовете тази година, че това е върху което Уилямс работи в момента. Като аеродинамика, като решение, колата е интересна, според мен доста балансирана и при всички случаи, ако отново наблюдаваме една неяснота в използването на гумите и в конкретно състезание отбор успее по възможно най-добрия начин да използва тяхната работа, както се случи миналата година. Лично аз не бих се изненадал, ако стигнат и до нова победа. От тук насетне вече как ще се развият нещата по-натам в хода на първенството е много трудно да се предвиди, защото пък конкуренцията около тях е изключително силна. Заубер изглеждат прекрасно, Форс Индия също са с много добър автомобил, с впечатляващо поведение, използват пък по-мощния двигател на Мерцедес, който им дава по-голяма скорост на правите. Интересна битка и ако действително всичко в Уилямс проработи така, както изглежда за момента, би трябвало да бъде направена още една малка стъпка напред сега. Довръщането в топ 3 и топ 5 на шампионата може би има известно време, но за сега смятам, че колата и отбора като цяло, атмосферата в отбора е позитивна. Следващия въпрос, следващата група от въпроси вече така излиза от конкретиката на сезона, а е по-скоро свързан с историята на спорта, защото касае Михаел Шумахер. Няколко човека ме питат за мнението ми за неговото напускане и представяне в последните 3 години. Христо Пачев, Динко Танев, Росен Иванов имат подобни въпроси за отказването на Михаел Шумахер, за връщането му, за това доколко беше той силен в последните 3 години, доколко беше на нивото, което имахме
в съзнанието си за него от периода, когато се състезаваше за Ферари и спечели 5 световни титли. Това, което мога да ви разкажа за качествата на Шумахер в последното му участие, е свързано с един разговор с Рос Браун от миналата година, от тестовете преди началото на сезона, в който Рос Браун така пак пред група журналисти извади цифри, с които демонстрира, че реакциите на Шумахер са съвършено идентични с тези, които той знае от времето, когато Михаел беше в Ферари, като реакция, като бързина на движение на тялото си, Михаел беше абсолютно на нивото, което имаше в предишното си участие в Формула 1. Като мислене и като опит би трябвало да бъде дори още по-високо от една страна. От друга страна обаче с годините в човешкото съзнание се натрупват малко повече данни, малко повече информация, която дава по някой път различна оценка на една или друга ситуация. Аз говорих скоро с Георги Петров, помните го, нашия голям рали пилот, именно за Шумахер и за това как при Георги Петров с възрастта са се променили оценките за работата му в кокпита зад волана, как нещата се изменят с годините, но при всички случаи, каквото и да си говорим, за мен е тази физиология, този различен поглед върху нещата не бяха определящи за огромната разлика, която имаше в неговото представяне като пилот на Ферари, като пилот на Мерцедес. Огромната разлика дойде от автомобилите. Колата на Мерцедес, особено миналата година, беше не само трудна за каране, тя беше особено трудна за каране за Михаел Шумахер, за Нико Росберг. Нещата не стояха по същия начин. По принцип той е все пак по-адаптивен в някаква степен към движение на автомобила с малко по-различни настройки от тези, които предпочиташе Михаел Шумахер. Един от най-големите проблеми на Мерцедес миналата година беше невъзможността да бъде настроена колата по различен начин, освен с доста стабилна задна част. Нещо, което Михаел не обича. Това проистичаше от работата с гумите, от прекомерното износване, изобщо за да можеше да се загреят гумите и след това да не се износваха и да си изкарваха целите състезания. При положение, че Мерцедес конструираха колата си с много авангардни, много интересни решения, които тази година, вероятно част от тях ще дадат прекрасни резултати. Но миналата година това стечение на обстоятелствата доведе до много големи проблеми в движението на Михаел. Не, че той отново не блестеше на места, като в Монако, например. Но в Монако завоите са много бавни. Всички знаете, че характеристиките на пистата са много различни от където и да било другаде. Там настройките с по-различен тип покачване, ако щете, с движението на колата не бяха възпрепятствани в такава голяма степен, както на по-бързите трасета. И това пък обясняваше в някаква степен прекрасното му представяне именно и на тази писта. На студено, ясно пак заради прекомерното натоварване на страна на колата върху гумите, тогава, когато беше студено, Мерцедес вървяха една идея по-добре. Като цяло Михаел винаги е имал един стил на каране, който е свързан с освобождаване на задната част на автомобила, с много стабилна предна част, карването и в завоя и след това леко с плъзгане на задницата, колата влиза в идеалната за него крива. Още на времето Бенетон правеха автомобила си с ауспуси в долната част на пода, така че той леко докосвайки гъста, дори когато спири влиза в завоя, да поддържат изгорелите газове едно отстояние от асфалта, което много помагаше на Михаел. Много близки ефекти до тези, за които сега толкова много се говори. Само че с противоположен знак за притискане към пистата. Та, за мен този комплекс от причини, от една страна действително в някаква степен промяната в съзнанието му, това, че беше изваден от спорта за известно време, което неминуемо води до някакви съзнателни или несъзнателни различни усещания, когато се върна в кокпита с много по-различна електроника,
с доста по-различни функции в управлението на колата, без тестовете, с които той беше свикнал. Неща, които в своята съвокупност няма как да не окажат влияние върху представянето на Михаил. Но за мен, пак повтарям, в най-голяма степен причината за това да се различава толкова много представянето му беше колата и нейната специфика. И понеже говоря за Михаил, за спецификата на колата, няма как да не отбележим пък великолепната скорост, която Мерцедес демонстрира в тестовете преди този сезон. Отново в много къси серии от обиколки, но в ръцете и на Льюис Хамилтън и на Нико Росберг. Една малка част от обясненията за тази добра скорост се крие именно в специфичната структура, в онова окачване, за което нашето списание пише вече 2 години с свързване на амортишьорите, което дава известна възможност за работа от типа на активното окачване преди години, когато колата стои стабилно на пистата. Върху тези неща работи Михаил Шумахер в заключителната фаза на миналогодишното първенство. До последно остана лоялен към тима си и според мен помогна много за това колата сега да е доста сериозна крачка напред спрямо миналогодишната. И за да затворя може би темата, трябва да отбележа и това, което също сте ми написали тук във въпросите, е свързано именно с връщането му в спорта, с ефекта, който имаше то върху компаниите, които участват в състезанията и общо върху имиджа на Формула 1 като такава. Абсолютно убеден съм, че той бе много, как точно да се изразя, много искрено поканен от всички във формулата, особено от Бърни, за да запълни една голяма празнина, която се отвори след оттеглянето на големите автомобилни компании, на BMW, на Honda, на Toyota. Използваха неговия невероятен имидж в целия свят, за да запазят високо нивото на Формула 1, защото след оттеглянето на тези компании нещата не изглеждаха много добре. След това Михаил свърши своята работа, в Мерцедес бяха много доволни, но Норберт Хал каза в едно интервю за списанието ни, че маркетингово те са постигнали прекрасен резултат и сега, когато 2-3 години по-късно нещата започнаха да се променят, мисля, че като много неща в нашия свят, той изигра своята роля и беше освободен. Затваряме и втората част на днешните отговори на въпросите и след нова пауза ще продължим със следващата група.